Ма какво излиза, че ти, Георги Димитров, сега един вид го представяш като един положителен образ? Я си спомнете, кога убиха? Не убиха, айде, няма да го кажем. Кога почина и къде почина Толиати? Също 40-та. Същата година в същата империя на злото. Година с висока смъртност. Същата година. А това са представителите на двете най-критични комунистически партии в Европа. Добре, ама Димитров си е бил съсипал здравето и без друго, доколкото се знае, или? Не, убили са го. Отровили са го с... И тримата им се е помогнало да си отидат от този свят. И тримата, за да бъдат заместни. Той е един страхотен... Ти знаеш ли какво? Той патриот ли ще излезе, Георги Димитров, от твоите тези? Никакъв герой. Никакъв герой. Обаче един човек, който все пак, когато един човек дойде и почне да управлява, това е същия синдром на Тодор Живков. Той мисли, че това е един естествен процес от всеки един, който изведнъж съдбата го издига на някакви висните и той почва да се изживява като голямо нещо. Нали? Знаете, вица Тодор Живков, като се върнал от срещата си с Дюгол в Париж, жена му го пита какви му са впечатленията, как да посрещнаха и прочее. Знаете ли го това? Не. Идва и той казва, посрещнаха, ма нямаш представа как ме посрещнаха. И така станал, изпъчил съм много и казал, кажи ми на тебе как ти изглеждам аз. Изглеждаш ми като генерален секретар на БКП. Това е дребна работа. Нещо повече. Министър-председател, начало на държавата и прочее. Кажи пъти, какво толкова скатка? Не ти ли изглеждам като Бог? Казва, ти се побърка, бе, рекал Тодор. Ама мене лично Дюгол, когато влезна в кабинета, каза, о, мон дю! Невероятно хубави вицови съчинаваше нашия народ по това време.